Много хора вярват в Бога, много хора вярват в светци. И аз вярвам, аз съм вярващ човек, но вярвам това, което е основано на нещо сигурно. Вярвам на Неговото Слово. А там пише, че само чрез Него можем да намерим Бога. Само чрез Него. Много хора вярват в светци днес. И това не е лошо, всеки има право да си вярва. Но то не те води към няма спасение, няма живот. В Библията не пише за друг начин. Това е Библията. Между другото, тази вечер тук трябваше да бъде и отец Михаил от Вършец, може би го познавате повечето. Свещеник, който е младия православен свещеник. Ние сме приятели с него, но понеже днес е наистина, не можа да дойде. Щеше да бъде тук. И в Библията, ако имате Библия, това, което казваме тази вечер е записано в Библията, това не са някакви традиционни неща, които се предават от уста на уста. Това е нещо, върху което може да положиш живота си, може да сложиш и да си сигурен, че няма да... Това, което прочетахме, че Той дава жива вода, която, ако я приемеш, ще стане извор на живот, ще стане извор на благословение, начало на успех, начало на нов живот. И в Откровение 3 глава е записано отново Господ Исус Христос. Пише, че ето аз стоя на вратата и хлопна. Ако някой ми отвори, ще вляза при Него и ще вечерям с Него и Той с мен. Уважавам вярването на хората. Уважавам тяхното страхопочитание към всичко свято, което имат в живота си. И да ви кажа, аз съм пастор и сигурно е добре за мене, когато хората вярват в святи хора. Един ден сигурно ще кажат, имаше един свят човек, пастор Марин там. Обаче нищо не ви ползва да вярвате в мене, нищо не ви ползва да вярвате в някои отеци или пастори или светия, ако нямаш Господ Исус Христос в живота си. Това е истината. Може да не ме харесате, може да предизвикам съмнения в умовете и този ден, но това е истината. И аз по никакъв начин не искам да ви заблуждавам. Казах, не съм политик, не искам да печеля дивиденти и да ви оставям в заблуда. Говориме това, което четем в Словото Божие. И понеже това вярваме, това говориме. И бих искал накрая, ако някой все пак чуе гласът на Словото Божие, ако някой чуе това послание и ако някой наистина усети, че Господ Исус стои на вратата на неговото сърце, може да отвори тази врата, да каже: Господи Исусе, ела в моя живот. Ела и нека да има наистина, Той е извор на живот и нека да има живот, Господи, за мен и за тия, които са след мен. Амин. Амин. Мисля, че знаем. И аз ги певам с вас. More, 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 more.
че сте хора, които сте ангажирани. Знам, че имате задължения, имате животни, които трябва да посрещате, може би. Но не искам да се тръгнем преди да направим нещо много важно. Преди да се помолим за това място, да се помолим за тая долина красива. И вярваме, че това е нещо, което ще има плод, което ще има резултат, който може да не го видим през до края на тази година, но със сигурност ще има плод. Защото казва се в Словото Божие, че Словото Божие е семе, което няма да падне празно на земята, ще извърши волята си. И така, ако някой иска да се моли с мене, ако иска някой да повтаря една кратка молитва по Божията воля. Господи, ние ти благодариме, че ти си обикнал толкова много от този народ и тая държава, Господи. Благодариме ти, Боже, че толкова много хора държат Твоето Слово в домовете си. Че имат, Господи, тези святи места в домовете си, Господи, че толкова много хора обръщат очите си с надежда към Тебе, Господи. Боже, но ние идваме тая вечер, защото сме разбрали от Твоето Слово, че трябва да извикаме силно, както един сляп човек викаше към Тебе, както един прокажен човек викаше към Тебе, Господи. Искаме да извикаме Исусе, ела на това място, ела в тая земя, ела в този район на България, Господи, и промени ситуацията в името на Исус Христос. Господи, ние се молиме тая вечер и разчупваме всяко проклятие и всяко неправилна изговорена дума, която носи лоши резултати. Господи, ние се отричаме от нещо, което сме изговорили в незнанието си. Боже, ние призоваваме Тебе. Ела на това място. И благослови Бяла речка, благослови хората, които живеят тук. Благослови, Господи, да се появи помина, Господи, дай идеи на млади хора, които да започнат нещо да правят, което да носи просперитет и успех и сигурност на семейства, Господи. И да ходят семейства Божии и да гледат към Тебе и да се наслаждават на това, което Ти си сътворил толкова щедро и добро на тая земя. В името на Исус Христос се молим тая вечер. Амин. Амин. Бог да Ви благослови. Искам да кажа, че казах го вече, ние сме от Евангелска църква в Вършец. Близо до поликлиниката е на 200 метра по въздух. Съвсем близко е. Ако някой иска в неделя 10:30, тогава започва нашата служба, час и половина, 2 часа. Добре сте дошли. Ще се радваме да сме заедно. Събираме се, четеме Словото на Господа, пееме, възвеличаваме го с песните, с музиката, с това, което Бог ни е дал и се наслаждаваме на това, което Той прави в нашия живот. И се надяваме, че Вие, ако пожелаете, ще усетите също Неговия благодатен полъх и влияние във вашия живот. Бог да Ви благослови. Бог да бъде с вас. Амин. Бог да благослови вечерите Ви, работата Ви, добитъка Ви, всичко, което се откоснат ръцете Ви. Бог да бъде с вас. До скоро. Пак.